ситуация. Камуров за топката. 13-та минута на мача и 1-0 за Берое. Гостите повеждат, след като Ботев Враца натисна своя противник. Беше много близо до това да поведе в резултата към противниковата врата. Стига и до гол. Видяхте, че проблем имаше Мартин Камбуров с изпълнението на удара от 11 метра. Топка за Мартин Камбуров. Той спира. Може ли да направи задна ножица и Мартин Камбуров отбелязва гол в добавеното време. Невероятно красиво изпълнение на Мартин Камбуров. Ето това е големия нападател. Втората минута на мача. Опитният Мартин Камбуров направи нещо красиво. Виждате, спря топката на гърди и с удар с гръб към вратата. Прати топката в мрежата на Ботев Враца. Не може да не отчетем, че 248-я гол на Мартин Камбуров в елита на българския футбол беше невероятно красив. Да не говорим, че и не спасяем